Kit, fac câștigi cât mai mult, Gis. Nu, iac, cred că aia. Тия са баш от времето на подигото там. Такъв стил, жестоки. То камиона къде е пред мен и той кара чуваче. Което е голема редкост между французите. А, с някакво CF, че той празен, де като гледам как подскача ремаркето. Ама си караше с то тук надолу по национала. Дай ми изписа, че картата е пълна. Най-вероятно сега ще изгасне. Даже няма го чакам да изгасне, ами го гаса, за да има преди да източа нещо интересно, ако видя да снимам. Ай, бандата!